Сега ще ви срещам с едно момиче, чието писмо, момиче на 17 години до българските политици, взриви социалните мрежи точно два дни след последния вот. Какво иска една ученичка, например, от следващото правителство и с какво не може да се примири. Запознаваме ви сега с Тиляна Николова от Черноморец. Стиляна Николова е на 17 от Черноморец. Всеки ден минава около 30 км, за да ходи на училище в Бургас, където учи туризъм. Приликите с младежите на нейните години общо взето приключват тук. Виждам как стоят нещата в държавата. Гледам новини, интересувам се от положението. Виждам ги тези неща. Смисъл, излизам на улицата и виждам как хора просят. Това не мога да остана с затворени очи за това нещо. Знам за състоянието на бабите и дядовците на моите приятели, които едва доживяват, нали, с пенсиите си, както съм написала и в... Знам много неща, които повечето хора се правят, че не ги виждат. И в деня на изборите Стиляна, която все още няма право да гласува, пише писмо до политиците. Нарича го произведение. Публикува го в социалната мрежа с надежда да го прочетат повече хора. И искам да попитам децата на нашите любими политици. И те ли като нас, тези просто смъртните, чакат лятото да работят за 500 лева по 12 часа на морето, за да могат да си купят дрехи, обувки и учебници за училище? За 17-годишното момиче ваканцията не е време за забавление, а за работа. Турмози я не трудът, а малкото пари, които печели, за да помага на семейството си. Такива са нещата, за съжаление, в България. Аз лично я подкрепям за това нейно мнение. И това е истината. Живота в България е такъв. А тя иска да живее в България, не иска да ходи в чужбина да работи. Стиляна получила много подкрепа и от връстниците си, но чула и критики, наричали я моралистка. Аз не очаквам и всички да бъдат като мен на тая възраст, обаче ти вече на 17 години трябва да имаш някакви представи за света, в който живееш, защото ние след една година вече имаме правото да избираме. И аз осъзнах на 17 години, че моите родители винаги са се лишавали от някакви неща, които биха си позволили тези да имам аз. Значи, майка ми предпочита да купи на мен една нова блуза, отколкото да купи на себе си. Затова има обръщение към бъдещия премиер и не само към него. Апелирам не само към него, а към всички управляващи на страната да пазят България, да помагат на народа и да се замислят нашите предци, които са се борили толкова време за България. За тази ли България се бориха те? За тази, която сме в момента ли? Засъбуди се, Цеца Алексова.